Значи протеста, където сме днеска, покръпление за нашия народ, за кюрдския народ в част Кюрдистан, Сирия. Той може би като дума Кюрдистан, Сирия не обществува като в закони, но това е в нашата съдба. Съдбата на кюрдите, това частта на Сирия, където събори кюрдите от 100 века и преди това, от историята до ден днешен, тая история фактически малко отиваме назад, разделено Кюрдистан от 1500 години нещо, между Сафавидите, където са Персия, и между Османската империя. След това идва разделението на Сейкеспик. А сега ден днешен ще оставим тази история, ще дойдем от сегашния момент, където сме. Войната, където става върху кюрдски народ, един народ, където е мирен, не искаме войни, не искаме да има войни в никакъв случай, но за съжаление най-голямите терористи в света, събрани в Сирия, където съборихме и помагнахме на Европа, на цял свят, това да се разчисти, а днес те събраха се една голяма сила, силата на сирийската държава да воюват срещу кюрдите. Убиване върху децата, жените и така и нататък. Митинга подкрепяме нашата съдба, кюрдската съдба. Смятате ли, че западните правителства правят достатъчно, за да ви подкрепят? Западното правителство, да кажем, че е достатъчно липсва. Ние са дочаквано още да има истинско покрепление на кюрдски народ. Възможности за митингите с цял свят, по принцип, дали в Европа, дали в Канада, дали в Щатите, всичките ти неща демократично, зато мирния народ отворят ни пътя. Но това е само недостатъчно. Ние воювахме и дадахме 20 000 войници, загиналите войници от жените, от мъжете, срещу тероризма, където щеше да е голяма беля за целия свят. И най-малкото нещо сега в тия времена очакваме да има повече, да има, дори да е недостатъчно, да има възможност за помощ на кюрдите.